Управляващите обмислят служители на РЗИ да уведомяват положителните и контактните, че са под карантина, чрез телефонно обаждане. Американска компания обяви, че нейната ваксина за COVID-19 е с успех близо 95%, СЗО обаче предупреди. Ваксината ще допълни останалите инструменти, с които разполагаме. Няма да ги замени. Сама по себе си ваксината няма да сложи край на пандемията. Страх на границата на абсурда. Пак на морето, под моста, в дъжда, в най-големия дъжд, мокра до кости. Изгониха санитарка от собствения й дом, защото работи в COVID-отделението на болницата в Бургас. Това са късните новини по света у нас в понеделник, 16 ноември. Добра вечер. Лек спад в процента на заразените с COVID-19 отбелязваме днес. 30 на 100 от изследваните са положителни, което е близо 10% по-малко от нивото през последните дни. Много болници обаче изнемогват заради липсата на легла и персонал. Болничният капацитет в 5 области в страната, където натискът върху здравната система е най-силен, спешно ще бъде укрепен. Това стана ясно след среща на Националния оперативен щаб и здравния министър с премиера Бойко Борисов. Още 4 клиники за лечение на COVID се разкриват във Военно-медицинската академия. Областите, в които болниците ще бъдат подсилени, са София, Благоевград, Пловдив, Бургас и Шумен. Там се разкриват допълнителни легла. Ще бъдат включени и специализанти по места, които да окажат помощ. В Шуменската болница всяка минута е борба с болестта и времето. В болницата има 255 пациенти, а COVID-сектори ще бъдат формирани в психоболницата. Много пациенти идват в момента, които са лекувани по 7-8-10 дни вкъщи с 1-2-3 антибиотика. Те идват вече влошени, идват всички за кислородна терапия. Не всички имат капацитет обаче да усвоят този кислород, който им даваме. До момента се справяме, и то се справяме, пак казвам, благодарение на съедността на колегите, които работят в болницата. В Пловдивската болница Свети Георги се лекуват едни от най-тежките случаи на коронавирусна инфекция. Имат 20 легла за интензивни грижи за пациенти с COVID, от тях 16 са заети от интубирани болни. Ние имаме необходимост от хора във всяко едно отношение, и в интензивното ни отделение, и в другите части, които се занимават с COVID. Най-големият проблем на болницата в Благоевград е, че повечето служители са заразени. В белодробната болница всички 15 COVID легла са заети. Проблема не е, че не можем да приемем всички болни, които имат нужда. Много строго така ги пресяваме. Доста народ пращаме в къщи да се лекува. За щастие, повечето от тях се оправят. Тук там някой подзазле и търсим да му намерим легло. В тези области ще се разкриват повече легла, ще се включат и специализанти. Стана ясно след среща между щаба и премиера. По отношение на болничното снабдяване, направили сме необходимата логистика. Всички лечебни заведения, които имат необходимост, фирмите ще ги снабдяват с медикаменти и консумативи. Военно-медицинска академия също разширява капацитета си за лечение на коронавирус. ВМА разкри още 4 клиники за COVID, освен цялата си инфекциозна клиника, психиатрия и буферна зона в терапевтичните отделения. Премиера разпореди всички ангажирани в борбата с COVID да създадат по-гъвкава организация. Да се вземат тези мерки. Зелените коридори, денонощни аптеки, проверка на кислородните инсталации, по лекарства, ваксини, всичко това се движи, усилване на болниците. Самолечение не бива да се прилага, напомня щаба. Не бива да се прилага самолечение, защото в различните фази лекарът трябва да прецени какво да е това лечение. Аз не съм привърженик в момента на масовото тестване. То ни дава една снимка за момента, която след 24 часа вече не е същата. Щаба и премиера са доволни, че се повишава и броя на оздравелите. Нови правила за предписанията за поставяне под карантина от ГЕРБ предлагат промени в закона за здравето. Те ще дадат възможност на служителите на РЗИ да уведомяват положителните и контактните им, че са под карантина чрез телефонно обаждане, а предписанията да се получават лично след края на изолацията. Другата възможност е предписания да бъдат изпращани по имейл или чрез SMS. Те ще се считат за връчени, ако карантинирани отговори на електронното съобщение.
Здравната каса предлага личните лекари да издават направления за PCR при наличие на поне два симптома. В проекта за анекс към рамковия договор обаче не е предвидена възможност личните лекари да издават направления за бързи антигенни тестове. При необходимост, GP-тата трябва да осигурят часове за прегледи на пациенти със съмнения за коронавирус. Разногласия между лекари и фармацевти за достъпа до лекарства. Как трябва да работят аптеките? Да се продават ли лекарства без рецепта и в хранителни магазини и бензиностанции? Гледните точки събраха Алеша Шаламанов и Теодор Стамбулиев. Единствената аптека в град Мартен работи до 19 часа. Трябва да има и денонощна аптека, и денонощен доктор. Защото не сме малко хора и трябва да има. Аптеката в Мартен обслужва жителите на съседно село. Най-близката денонощна аптека е на около 6 км в Русе. Не могат да си вземат най-елементарните лекарства, поради това, че населеното място не работи нито една аптека, да кажем, след 9 часа вечерта. Това е проблем за нас, това е проблем за пациентите. Аптеките и фармацевтите у нас са достатъчно, но са разпределени неравномерно, коментират от съсловната организация. Където в момента има денонощни аптеки, то съответно има определената нужда от тази услуга и съответно гарантира се някакъв оборот. Има някакъв оборот, за да се издържа тази нощна смяна. Затова от фармацевтичния съюз искат държавата да осигури по 1000 лева на собствениците на аптеки, ако решат да работят по 24 часа. От лекарския съюз имат друга идея. В хранителните магазини, в баригите, които работят до по-късно или работят денонощно, да има щанд, където да се отпускат медикаменти, които не са под лекарско наблюдение, които не са с рецепта. Това не са картофи, не са моркови. Лекарствата без лекарско предписание са не по-малко опасни, когато се използват не както трябва. Затова и законодателят е предвидил те да се отпускат в здравни заведения, каквито са аптеките. Задочният спор между лекари и фармацевти стигна и до Министерския съвет. Срещнете се така щаба с аптекарите, с фармацевтите, с личните лекари, изговорете ги те работи, създайте по-гъвкава бърза организация на повече разбиране. До края на седмицата на пазара ще влязат около 20 000 опаковки азитромицин от български производител, обясни здравният министър. А какви са данните от днес? 816 са новите случаи на коронавирус през последното денонощие у нас. Направени са над 2700 PCR теста. Това означава, че 30% от изследваните са заразени. 5247 са в болница, като 293 души са в тежко състояние. 570 са се излекували, 39 са починали. Най-много нови случаи има в София, Бургас, Кюстендил и Варна. Страхът от коронавируса, който постепенно ни завладява, започва да се проявява в абсурдни постъпки, които разделят хората и предизвикват гняв. Докато в много болници в страната са благодарни на всяка помощ, едно село изгони санитарка, която работи в COVID-отделение в болницата в Бургас, а внуците й са отстранени от училище. Йорданка Желяскова е принудена да спи под мост, защото хората от село Равнец не й позволяват да се прибере в дома си, за да не ги зарази. Кметът на Бургас реагира гневно и каза, че лично ще помогне на жената. Йорданка Желяскова е санитар в хирургичното отделение на Бургаската болница. Заради нарастването на болните от COVID-19 тя е командирована да помага на своите колеги в борбата с вируса. Близостта и със заразата обаче се оказало проблем на нейните съседи, които не искат тя да се прибира у дома. Не мога да се прибира, нито да се преоблека, нито нищо. Нямам право. Спах на морето, под моста, в дъжда, в най-големия дъжд, мокър до кости. Дъщерята на санитарката твърди, че детето и племенницата й са били върнати от училище заради работата на баба им. Тъй като ми казаха, че докато майка ми е в COVID-отделението, трябва или да изолираме, и дъщеря на племенницата ми само за да си дадем да не посещават учебните занятия. С което аз се съгласа. Малко бях, като всеки един родител, бях доста ядосана. В село Равнец казва, че са притеснени, но отричат да са гонили Йорданка. Никой не е казал, че не иска да се връща в селото, но тези хора, които работят в такова отделение, нали, трябва да спазват някаква карантина. Ми да, има майки, които са притеснени, но не знам, може би да им обяснят, че не е страшно и може да се пуска децата. Жената не е гонена от никой, никой не е забранявал да се прибира в
дома си. Има дете, което е било с респираторно заболяване, което е върнато по протокол от медицинското лице. След като историята предизвика възмущение в социалните мрежи, реагира и кметът на Бургас. От общината са осигурили на Йорданка временно жилище в града. Жилище, което е от резервен фонд, пригодено за тези цели. Жилището е изцяло обзаведено. Днес от община Бургас ще предадат ключовете на санитарката в COVID отделението и тя ще може да се нанесе в този апартамент. А Йорданка скоро не мисли да се прибира в селото, тъй като се притеснява, че ще навреди на близките си. Надпреварата за COVID ваксина продължава. Американската биотехнологична компания Moderna обяви, че е създала ваксина срещу COVID с ефективност от 94,5%. Изводът е направен от независим съвет по наблюдението на третата фаза от изпитанията. Резултатите са почти същите като препарата на Pfizer и BioNTech. И това увеличава увереността, че новите средства ще помогнат за преодоляване на пандемията. В изследванията на Moderna са участвали 30 000 души в Съединените щати. От първите 95 участници с COVID симптоми, само петима вакцинирани са се разболели в сравнение с 90 души, които са получили плацебо и са развили инфекцията. Наблюдавани са 11 тежки случая, но нито един при получилите вакцината. Използван е иновативен и експериментален подход. Все още не се знае колко дълго продължава имунитетът, доброволците ще бъдат наблюдавани. От компанията заявиха, че ефикасността е забележителна и че ще кандидатстват за одобрение в Съединените щати в следващите няколко седмици. Биотехнологичният гигант се надява да има на разположение 1 милиард дози в целия свят следващата година и планира да получи одобрение и в други страни. Европейският съюз приключи преговорите с Moderna, но договор още не е подписан. Целта е доставката на 80 милиона дози с възможност за купуване на още 80 милиона. В същото време от Световната здравна организация предупредиха да не се бърза с изводите. Знаехме, че появата на ваксина ще бъде съществена за поставянето на пандемията под контрол. Затова Световната здравна организация предложи глобално сътрудничество. Но е важно да се подчертая, че ваксината ще допълни останалите инструменти, с които разполагаме. Няма да ги замени. Сама по себе си ваксината няма да сложи край на пандемията. Хората ще трябва да продължат да се тестват и да се изолират. Контактите ще трябва да се проследяват и карантинират. Имаме дълъг път да извървим, предупреди още шефът на СЗО. И още от света, Европейският съюз е изправен пред криза с бюджета за едните 7 години, както и с фонда за възстановяване от пандемията заради вето на Унгария и Полша. Днес посланиците на страните членки трябваше да одобрят пакета от 1 трилион и 800 милиарда евро. Те подкрепиха идеята финансирането на страните да се обвърже с спазването на принципа за върховенство на закона, за което е достатъчно квалифицирано мнозинство. Самият финансов пакет обаче се приема с единодушие и двете държави го усуетиха. Срещу Унгария и Полша се водят наказателни процедури заради проблеми с независимостта на съдебната власт и медиите. Те са против клаузата за върховенството на закона, която може да ги лиши от финансиране. Ситуацията е критична, защото пандемията донесе дълбока икономическа криза в Евросъюза. Еврокомисията се надява, че германското председателство ще намери решение на проблема. И пак у нас. Напрежение пред централата на ВМРО в София. Тази вечер двама души бяха задържани, след като протестиращи срещу правителството изразиха недоволството си, че партията подкрепя кабинета на Борисов. Според очевидци, протестиращите са били посрещнати от представители на ВМРО, които са ги поливали с вода от последния етаж на сградата, хвърляли са и пиратки. Демонстрантите са счупили стъклото на входната врата. На място бяха изпратени екипи на полицията. Стигна се и до провокации с униформените. По непотвърдена информация, Джамбаски е горе и е мятал димки и оливал протестиращите с Маркуч. Ние сме против правителството, искаме оставките на Борисов, съответно ВМРО като коалиционен партньор и НФСБ също са длъжни да чуят нашите апели, нашите призиви за оставка. От ВМРО отказаха да коментират случая, но заявиха, че евродепутатът Ангел Джамбаски не е бил в сградата по време на безредиците. Полицаите са против парите за увеличението на заплатите им от до година да идват от спестени пари за детски надбавки. Това съобщиха пред БНТ от най-голямата синдикална федерация на служителите на МВР. Според служителите на силовото ведомство не е редно да се противопоставят групи от обществото.
Поправки в закона за държавния бюджет за следващата година предвиждат допълнително увеличение на заплатите на служителите от МВР да дойдат от спестени пари от детски надбавки, които вместо универсални, както обещаха управляващите, ще бъдат отново по подоходен критерий. Не мога да го квалифицирам по друг начин, освен като една безпардонна, безсмислена и изключително глупава провокация. Не можете да се опитвате да противопоставите лекари и служители в сферата на сигурността на всички останали българи, използвайки за това наистина една изключително чувствителна тема – децата. Ние също сме родители, ние също имаме деца. Родители от своя страна също са недоволни от отмененото обещание всички да взимат детски. Вера Сивова е майка на две деца на 6 и на 14 години. Тя е менеджер във варненска фирма за недвижими имоти. Заради по-високи доходи не получава детски. Никога не съм получавала детски надбавки и на моменти дори ми е обидно това. Категорично смятам, че е неправилно. Не смятам, че децата трябва да се делят. Децата имат еднакви нужди. Така че съм на мнение, детските добавки трябва да бъдат абсолютно за всички деца. Мотивът на управляващите да се откажат от обещаните пари е, че поправката е срещнала неодобрение на обществото и не се изпълнява целта да бъдат подпомогнати най-нуждаещите се. Икономисти също са против универсалната добавка само за година. Трябва да има повече и по-силна подкрепа, но за тези, които се нуждаят. С други думи, подпомагането без подоходен критерий на глава на всички е безмислено, скъпо начинание и в крайна сметка не помага именно там, където има най-много нужда. Позиция на синдикатите ще има в петък. От КНСБ обаче коментираха, че винаги са подкрепили универсалната детска добавка, но смятат, че след като е отпаднала, не е редно да се връща само за една година. А и вероятно правителството си е дало сметка, че общественото мнение е в две противоположни посоки и се е опитало да търси нещо, което да е по-средно, може би, като решение. Синдикатите видяха в противопоставянето между полицейски синдикати и родители и умисъл, за да бъдат накарани служителите на МВР да се откажат от увеличението си. Глупавото в случая е, за да не кажа друга дума, е начина, по който това беше обяснено, че видите ли, за да заделим пари за заплатите на едни, други или трети категории лица. Не може по този начин да се обяснява една политика, иначе всички знаем, че бюджетът е такъв какъвто е и за да се даде на едно перо повече, трябва да се види откъде точно да се намали. Въпреки, че няма да има детски добавки за всички, тези, които имат право, ще получат между 10 и 40 лева повече. Останалите спестени пари ще отидат за увеличение на заплатите в МВР и на добавки за медиците, работещи на първа линия. Потърсихме и позицията на ГЕРБ, но за сега от партията не коментират. Предстои закона за държавния бюджет да бъде разгледан в ресорната парламентарна комисия за второ четене през тази седмица. Въпреки трудната COVID ситуация и у нас, и по света, второто биенале на илюстрацията вече е факт. И то с двойно повече участници. Утре е официалното откриване на мащабния проект в зала Триъгълна кула на Сердика. 194 български художници събират близо 400 творби в биенале на илюстрацията. Някои книжни издания идват буквално от печатницата. Едно е да видиш творбата като кавалетна творба, като кавалетна живопис или графика, но друго е когато я видиш в корицата, между корицата на книгата. И по този начин наистина зрителя и потребителя на книгата вижда огромната разлика и огромния труд, който един художник влага, когато създава илюстрация, но всъщност тя е картина. Илюстрацията вече излиза от книжното тяло и се намества сериозно в нови територии. Компютърни игри, фен-арт, пощенски картички. Книжните герои и сюжети, които ни извеждат от трудните времена и ни пренасят в различни територии, сега идват със силно подкрепление. Тази година се оформя специална фен-зона с рисунките, вдъхновени от любимите книги, понякога и с добавени герои. Има и работи, които са фенски творби по много известни произведения литературни, които си имат собствените си илюстрации, но тук художниците са създали собствени виждания и трактовки на тези произведения. Едно от тях е Тери Прачет, което няма как да подминем. Много лични и емоционални илюстрации се раждат в корона периода, но ето че дойде времето за реалната среща с зрителите.
За финал една спортна новина, нов епизод в словесната война между Йордан Лечков и Ивелин Попов. Повод за това стана участието на Лечков тази сутрин в Денят започва по БНТ, където той заяви, че и с Попов състава представянето на националния отбор щеше да е същото. Това провокира остра реакция от страна на бившия капитан на националния ни отбор. След като може футбола без Марадона, може без Йордан Лечков, може без Ивелин Попов, както е видно. Нали? Но аз не искам аз питам дали съжалявате никога за някои от футболистите, които се отказаха, а пък можеха още да бъдат в този отбор. С какво ще да бъде променено всичко това? Щеше колко да има ли да... симпатичен да ви е Ивелин Попов, защото споменахте него. То посъ... А точно това е той проблем. Той беше капитан на националния отбор, за това го споменах. И с какво допринесе? А с какво не допринесе според дайте вас? Дайте да се сетим за един матч или за нещо квалификация, защото самите футболисти играят. Аз затова... Защо аз трябва да поемам негатива, уважаема госпожа, че отбора не се е класирал? Няма как вече аз да търпа критики от него. Той не ми е никакъв на мене. Нито ми е директор, нито ми е ръководител, нито ми е президент някъде. Мисля, че хората, които разбират от футбол и феновете, изобщо не му обръщат внимание. Доста малка тежест има в неговите думи, в неговото поведение. И като цяло той не е от авторитетите в българския футбол. Той вижда, че появява се на матч, шапката, зимната шапка е навил нагоре. Сам Цвице, той имената на футболистите от нашия отбор не ги знае. Както и имената на футболистите от противниковите отбори. Този човек, той за 15 години или колко е там, не знам, отговорен в национален отбор, абсолютно нищо не е постигнал. Нищо. Нито в Сливен да си седи там на сините камъни, да си прави гимнастиката и сутрешните кросове и да не се занимава повече с мене. Следва времето с Владимир Ковачев. Още новини може да намерите в сайта ни и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и в социалните мрежи. Спокойна нощ!